Как направихме тази ограда? Лесно, бюджетно, бързо. Харесайте страницата, ако ви е харесала оградата, следете, ще пуснем цялото видео. Дъска, размери, страница, захващане. Като цвета е избор ваш. Този производител на масла може да се тонира при нас в София, Farben BG. И решихме да ви споделим оградите, защото много хора спират, снимат оградата, разпитват ме. Портала ще ви покажа как е станал накрая. Също така цветята, как да ги турите, защото тези, които ги виждате в цветарниците, те бяха много малки. Последствие правилната намеса и правилният тор за 2-3 седмици те просто станаха много големи китки и стоят много красиво. Както и на тази шатра имаме доста петуни и теменушки. Върбена много я харесвам аз, защото постоянно цяло лято цъфти. В случая на оградата сме сложили така. Саксийките ще ви кажа откъде съм ги купил, планки. И общо взето това е, нали. Харесайте страницата, абонирайте се и там ще ви покажа целият процес по оградата.